Кожата не бива да се усеща опъната и изсъхнала, когато я измиете. Ако това ви се случва, значи не използвате правилния продукт и рискувате да си дехидратирате кожата и да си нарушите кожната бариера. Ако смятате, че имате такъв проблем, тук съм ви подготвила два нови продукта от Skin 1004 от синята любима серия на всички, които със сигурност ще помогнат с този проблем и в същото време ще ви изчистят добре кожата, без да я опъват, без да я изсушават и без да нарушават кожната бариера. Първият продукт е измивен гел, който е с много интересна млечна текстура, както може да видите, което го прави много подходящ за хора, които имат този проблем с усещането на опъната кожа. Съдържа много хидратиращи съставки, в същото време сваля SPF, грим и всякакви други замърсявания. Естествено, че имаме центела азиатика, но имаме и серамиди, които всъщност много добре хидратират кожата, без да я оставят така опъната и дехидратирана. Този продукт е много подходящ за хора, които имат дехидратирана или суха кожа и също за чувствителна кожа заради нежната формула и лека текстура. Ако търсите нещо по-нежно, това ви го препоръчвам. Аз за втория продукт лично се вълнувам малко повече, защото адски много обичам тонер падове. Аз не знам как съм живяла преди това. Тези тонер падове не са ексфолиращи, имат такава желирана консистенция, бих казала. Не е точно желирана, но разбирате ме какво имам предвид. И аз най-много обичам да ги използвам като шит маска. Те са много тънки, както може да видите, веднага залепват за кожата и даже малко капят. Хора, ако сте ползвали нещо от синята серия, например слънцезащитата, знаете колко добре хидратира синята серия. Сега си представете падове, които са буквално поляти с тази хидратация, да си го сложите това на лицето. Тук в тези падове няма грапава страна, затова ви казах, че не са ексфолиращи, но има лека киселинност в тях за много нежно ексфолиране. И любимото ми свойство е, че много добре охлаждат хора. Интересно е, че тези падове задържат охлаждащия ефект, дори ако не стоят в хладилника, което на мен много ми хареса, защото аз когато оставя нещо в хладилника, просто забравям, че е там. Може да поседите някакво време с тях или да разнесете ето така есенцията. Ще успокоят и ще хидратират много добре кожата ви. Моят съвет след тези два продукта е да използвате някаква лека хидратираща ампула, Исках да кажа малко крем за очи и след това да запечатате всичко с лек хидратиращ крем. Ако имате другите продукти от синята серия, просто ги използвайте заедно. Смятам, че ще се получи топ комбинация. Хайде, чао!